Парите в образованието са много ценни за всички ни. Всеки лев, който се влага в образованието, очакваме да се изплати много, много и това да е в течение на години напред. Затова никой не трябва да има съмнение, че тези проверки ще продължат и ще бъдат настойчиви и абсолютно без всякакво колебание ще продължа да ги правя до края. Проверките са планови. Ако някъде имаме сигнал, разбира се, аз съм готова да направя проверка и по сигнал. Специално за медицинските университети са във всички медицински университети. Те се правят от много опитни одитори. Надявам се всичко да е наред. Разбира се, никой не иска в висшите училища да има тревожни неща. Но тогава, когато и ако ги забележим, ние ще направим всичко възможно. Първо административно да бъдат прекратени и да бъде оздравена цялата система, да бъдат прекратени лоши практики. Ако има данни и сигнали за нещо повече, разбира се, няма нищо да се прикрива. Ще се направят проверки по-дълбоки и от прокуратурата. Одита е приключил в Медицинска академия в София. Открихме тревожни неща, които по-нататък продължават, така да се каже, дълбочинно изследване. А с повишаването с 10% на сфера образование и за доходите на учителите, успяхте ли да защитите образованието като национален приоритет? Има още много какво да се прави. С необходимата доза липса на самодоволство, нека да го кажа, пристъпвам към тази толкова важна тема, финансирането на образованието и науката. Подчертавам и на науката, особено тук, когато сме на територията на университета. Това е важно като тенденция. В вашия университет, тук в Шумен, се подготвят педагогически кадри. Много е важно да можем да кажем на тези хора, вижте, тенденцията е такава. Не, че 10% са толкова решаващи, но все пак те са някакъв знак за важността на тази професия. Ще ги комбинираме с факта, че това са приоритетни специалности, т.е. там се получават стипендии още от първи курс като приоритетни специалности. Ще го комбинираме и с това, че хора, които разчитат на сигурността на системата, която дава образованието, знаят, че ще се пенсионират с 10 заплати, както в момента закона дава тази възможност, че ще имаме допълнително средства по програми като твоя част и не само, за да може действително не просто тези средства да се раздават поравно, а да могат да се стимулират и най-добрите учители, тези, които са готови да направят нещо допълнително, да направят нещо в повече. Има едно условие обаче, което аз искам да го споделя с вас. И условието е следното. Това трябва да продължава 20 години. Идеята, че ще се направи от един министър, от едно правителство, от едно народно събрание за една година, е напълно погрешна. Така трябва настойчиво да увеличаваме ангажимента към качеството, към реформите и, разбира се, и към финансирането на образованието поне още 20 години. А как реагира и образователната система на новия закон за предучилищно и училищно образование и адаптираха ли се всички образователни институции към него? Знаете, че когато проех февруари месец министерството, имаше много силни гласове, първо на тревога, защото действително много неща бяха забавени. Трудно тръгва един нов закон, а този е снабден с страшно много подзаконови актове. Учебниците беше закъсняла заповедта на моя уважаван колега професор Танев, за да може да се стартира процедурата. Всичко това успяхме да го направим така, че годината да започне спокойно, както аз казах. Спокойно обаче това означава, че сме овладели процеса, но че усилията не бива да спират нито за секунда. Сега започва приложението на закона. Ще го следим много внимателно. Ще направим един анализ след 2 години, за да видим кое работи по най-добрия начин, кое има нужда от дообмислене и така нататък. Вижте, като всяко нещо трябва да го отгледаш, за да може да порасне. И със закона е така. Това е първия политически разговор за бюджета и аз се радвам, че той започна. И че когато при този първи политически разговор се започва с образованието, това е добър знак за цялата държава, за всички нас. Иначе това, което направих, беше да видя фактите и да имам смелостта да ги кажа публично. И не само да ги кажа, а и да ги отстоя. Защото когато се пенсионират 4500 учители, когато средната възраст на учителите в България е 52 години, когато 6% от учителите са под 29 години, аз не мога да мълча. Не мога. Аз не бих имала право да се нарека министър на образованието и науката, ако това не го кажа, ако не го извикам. Тук няма никаква изненада. И на учителския събор аз казах, отрасловия съвет счита. Аз съм сложила подписа си. Той беше публичен. И ние ще работим за. Работихме за.
и успяхме. Ние трябва да решим като общество, че каквото и успеем да увеличим като брутен вътрешен продукт, като растеж, ние трябва да го обръщаме към образованието. Защото няма въпрос, на който образованието да не е отговор в съвременния свят. Пак ще го кажа и ще го кажа пред вас. Положението е такова, че ако сега не вземем мерки, сега веднага, и то резки и мащабни мерки, ние сме в много сериозен проблем. Затова няма да замълча и няма да отстъпя от това като националният приоритет. Аз не виждам нищо по-важно от образованието. Понеже към момента, като че ли има един възел свързан с това, че училищата обвиняват университетите за слабото качество на завършващите студенти, които да. После стават учители, и обратно пък университетите обвиняват учителите за слабия успех на първокурсниците си. Как бихте разсекли този възел? Най-напред като спрем с тези обвинения. Ние сме толкова силно общество, колкото можем да признаем на какъв етап се намираме, какви са мерките и да направим необходимото, за да решим проблемите. Факт е, че примерно едни преподаватели по математика или биология, които очакваме да отидат в училищата при възможност да намерят друга работа, те се преориентират. Как можем да се преборим с това? Обществен престиж на тази професия. Да, много ясен знак от страна на държавата, че грижата за финансовото обезпечаване на живота на преподавателите, на учителите, ще бъде факт. И непрекъснатото професионално усъвършенстване, защото университета се завършва, но не спира ученето до там. И още нещо, атмосферата в обществото. Ако атмосферата в обществото не е атмосфера на уважение и на добрата дума помежду ни, няма да може и само с пари да се случат нещата. И само един финален въпрос, понеже сме в територията на Шуменския университет. Оценката ви за това висше училище и да очакват ли тук проверка? Оценката се дава от рейтинговата система. Вижте, рейтинговата система е абсолютно обективна. Как и кога дебатираме отделното присъствие на един или друг критерий, сигурно всеки може да каже нещо. А факт е обаче, че някои университети са по-напред от други университети. И нека тези, които не са толкова напред, колкото трябва, да не се взират в критериите на рейтинга, а да се взират в своя резултат. Като се види как се реализира след това всеки един от завършилите на университета, аз смятам, че доста от нещата стават очевидни. Нека да не започваме всеки път от началото. Рейтинговата система работи. Тази година Софийския университет си изкачил 50 места по-нагоре. Ами, хайде всички да го направят. Хайде и Шуменския, хайде и Пловдивския, хайде и Търновския, хайде всичките ни университети да минат с още 10 места нагоре. И после пак ще се върнем да говорим за критериите. Но аз смятам, че оплакването е привилегия, в кавички, на хората, които не работят много упорито. Ако работиш упорито, нямаш време да се оплакваш.